Здравейте! Казвам се Тея Клисурска и избрах да уча дигитален маркетинг в SoftUni Digital. Избрах това направление, тъй като смятам, че то отваря много кариерни възможности. 3 месеца след като завърших програмата, успях да намеря позиция като дигитален маркетинг специалист. Практическата насоченост в обучението успя да ми донесе повече увереност в работата ми като специалист и сега вече 1.5 години по-късно съм на позиция експерт. Препоръчвам програмата на SoftUni Digital, тъй като тя ви дава гъвкавост и доживотен достъп до лекциите. Аз дори до ден днешен преглеждам своите. Моят съвет към бъдещите курсисти на SoftUni Digital е да бъдат дисциплинирани, да не се отказват лесно, да търсят информация и винаги да се подкрепят един друг. Ако всичко до тук ви звучи добре, то можете да се възползвате от безплатния курс Digital Marketing Basics на SoftUni Digital.